Възстановяването след инсулт е индивидуален процес и зависи от много фактори, включително тежестта на инсулта, здравното състояние преди инцидента и наличието на други здравни проблеми. Ето някои общи насоки за възстановяване след инсулт. Първо. Медицинско следоперационно вмешателство. Лечението обикновено започва в болницата, където ще бъдете подлагани на медицинско следоперационно вмешателство, което включва лекарства, физическа терапия и други подходи за подпомагане на възстановяването. Второ. Физическа терапия. Физическата терапия е често включена в програмата за възстановяване. Тя може да помогне за подобряване на мускулния тонус, координацията и баланса. Трето. Езикова и околоезикова терапия. Ако инсултът засегне области, свързани с говорене и разбиране, езиковата терапия може да бъде от полза. Четвърто. Окупационна терапия. Окупационната терапия може да помогне при възстановяването на уменията за изпълнение на ежедневни задачи, като обличане, хранене и използване на средства за мобилност. Пето. Психологическа подкрепа. Инсултът може да повлияе на психическото здраве. Психологическа подкрепа, включително консултиране или подкрепа от група, може да бъде полезна за справяне с емоционалните аспекти на възстановяването. Шесто. Спазване на лечение и профилактика. Важно е да спазвате лекарствата, предписани от вашия лекар, и да се придържате към здравословен начин на живот, за да предотвратите повторение на инсулта. Това включва здравословно хранене, умерена физическа активност и управление на стреса. Седмо. Подкрепа от семейството и общността. Подкрепата от семейството и общността играе важна роля във възстановяването след инсулт. Разговаряйте с близките си за вашите нужди и предизвикателства. Важно. Може да наемете болнично легло под наем, ние предлагаме такива и може да видите повече за тях в нашият канал. И за финал. Редовни прегледи и контрол. Поддържайте редовни прегледи и контрол при вашия лекар, за да се следи за евентуални промени и да се предприемат необходимите мерки. За персонализирани съвети и програма за възстановяване, важно е да се консултирате с вашия лекар или специалист в областта на рехабилитацията. Абонирайте се за нашия канал, така ни подкрепяте. Благодарим ви!